Тук искам да покажа нещо, което съм го написал в указанията за ползване на каменното брашно. Това е от точка 7. Там пише, че земеделците години наред обръщаха внимание на 4 фактора: вода, въздух, топлина и почва. Там обаче аз съм записал преди години, че крайно време е земеделците да почнат да обръщат внимание и на другите фактори. Магнитно поле, използването на магнитите, използването на етера, който още със създаването на Менделеевата таблица е зачеркнато мислено. И как тези знания за етера, за магнитното поле, за тяхното приложение, което води до концентрация и до усилване на енергийното зареждане и на почва, и на животни, и на всички живи организми, а ние всъщност търсим във всяка една храна, ние търсим едно единствено нещо: колко енергия ще получим като изядем някаква храна. Това е целта на търсенето на храна от всяко живо същество. Так, какво съм направил? Тук виждате този стълб, най-обикновена летва дървена, не трябва да има метал, и съм му завързал два кабела. Това е меден кабел, по който вече насам е изолиран. Единия кабел влиза в единия басейн, другия кабел влиза в другия басейн. Целта каква е на това нещо? Това е съвсем скоро, няма 2 седмици откакто съм го поставил. Тепърва ще се появяват резултати от поставянето, но предварително от теоретично гледна точка тези резултати аз знам какво очаквам. Дали ще се получи, ще ви кажа след време, но и за сега виждам някакви съвсем малки обнадеждаващи резултати. Каква е целта? Целта е проста и ясна. Веществото, което прониква абсолютно навсякъде на планета Земя, това е етера. Етера е платката, по която вървят всички енергии. И когато етера също влиза и в водата, но той влиза на малка дълбочина в водата, което означава, че пастървата не може да ползва етер примерно на 50 см дълбочина във водата. Той ползва само, етера е достигнал до максимум 20 см във водата. Вкарвайки тези кабели, чрез тези антенки, всъщност аз вкарвам етера на по-голяма дълбочина. И целта е да видя как ще ми се отрази тази повишена концентрация на етера, т.е. аз вкарвам платката, етера е платката, вкарвам платката във водата, за да ми даде отражение върху кислорода, разтворения кислород във водата, да ми даде отражение върху спирането на заболяванията на рибите, да ми даде отражение върху скоростта на нарастване на рибата и най-вече трябва да ми даде, в съчетание с каменното брашно, сиреч минералите, трябва да ми даде и промяна в вкусовите качества на рибата, защото известно е, че вкусовите качества на всяка една храна, растителна, животинска, се определят от вида и количеството на минералите, с които е хранена. И пак повтарям, основната цел на тези кабели, вкарани във водата, е етера да влезе на по-голяма дълбочина, а когато имаме повече енергия на единица площ, задължително живота расте. Там, където имаме повече енергия, живота расте и се развива. Там, където имаме малка енергия или спад на енергията, живота лека по лека си заминава. Това е целта. Тук времето ще покаже, не това, което съм чел и не това, на което се надявам. Единствено резултатите са тези, в които аз вярвам. Имам ли резултати? Значи прочетеното или което ми е родил в главата, или вършат работа, или не вършат. Естествено, като всеки един жив човек, от време на време разминават ми се очаквания с резултати. Но аз приемам всичко. И отрицателния резултат, и положителния. Но продължавам да практикувам само положителните. Другото е загуба на време.